Така хора, това е втора част. Току-що извъннах. И ми каза, че след малко слиза, че би трябвало някъде от там да дойде. Така че... Сега се чуда обаче дали да се скрие, защото той каза, че съм на среща. Дали да се скрие или просто ще изчакам. Хайде, просто ще изчакам. Ще ви снимам като вече сме двете. Така хора, вижте кой... Ето я там. Така хора, отивам до нея. Здравей, снимам влог. Здравей на влога. Здрасти. Значи, ще вземеш ли кейсето само? Значи правя влог и тъй като се върнах от морето, ела само и тук. И тъй като се върнах от морето, съм ти подготвила някакви изненади, които са само за тебе, а за другите имам и още една, която е свързана към другите. Аз ще ми казах вече на хората. Аз ще го качвам в YouTube. И да, така че повечето неща съм ти ги подготвила за тебе. Ама това всичко е за мен. Да, това всичко е за тебе. Има и още едно нещо, което е за тебе, но него ще го дам, когато излезем всички заедно. Аз много обичам подаръците. Да. Така хора, нека да видим. Чакай. Аз те зумнах как идваш. Така. Е, така ще го вадя. Това е много сладко. Какво е, чакай? Това е... Аз между другото имах едно подобно. Им беше много любимо. Да, не, аз ти го сега имам план, затова повече ще го пробвам, е много сладко. Да, аз знам между другото, защото има, защото беше с ананас и можеш да си правиш SMR на него и можеш да имаш и розово... Аз много обичам да правя SMR. Да, тя много обича да прави SMR и затова, тъй като... Това е за делфини и това хора, ви говорих, че сме мачинг. Моето е на звезда, нейното е на делфинчета. Ох, лейча, чакай. Искаш ме, дай да взема. Аз дори не видях, че тя носи нещо. В смисъл видях, ама мислех, че това са турбички Да, за нея. да, аз си мислех, че точно ще си помислиш. Ма това на крака ли се слага? Да, това се слага на крака. Както ти си решиш? Не, защото пробвах се вчера да го сложа и на ръката ми, обаче... Аз между другото никога не съм носила такива гривни. Да, знам. Не съм носила, но си сега. Не, аз обяснявам на хората принципно, защото аз знам, че ти знаеш. Да. Те си го сложа. Мен, че е на много. кой крак? Ами, мисля, че на който решиш няма. Аз съм си го сложила тук на левия. Не, аз ако мога да го сложа. Иначе не знам. Иначе е много сладко. Аз много обичам такива дрънкулки. Ако мога да го сложа. Ще можеш да се успееш. Аз знам, че ти не обичаш толкова гердани мениста, защото брат, аз винаги, вижте това, там е от нея, имам в момента тук, няма в момента... Ох, мой да ми го сложа. Да, чакай, сега ще се върнем като ви го сложа. Така. Ето. Много е сладко. Да, и има и още едно нещо. Да. А мисля, че е гердан или гривна, не знам, аз го видях малко. Не, аз мисля, че много ще ти хареса, защото ти обичаш такива малко. Между другото имам почти също. Знам, ти имаш почти същите неща, обаче знам, че... Не, такова няма. Да, е такова, ти никога не би взела такова нещо. Ми да, защото принципно... Така хора разказахме за малко. Отвори го, мага, много е сладко. Аз между другото тия не ги харесвам, защото винаги ми се късат на всички гривни. Ами не знам, защото... Сега за тази не знам. Не, на теб много ти отива. Искай, мама ми каза, защото ние бяхме с нея като го избирахме и тя ми вика, ако искаш да избери с бял конец. Обаче е много грозно, в смисъл бяло с бяло. Честно казвам, това ме кефи, ама и това повече ме кефи. Да, знам, че това и много се усеща, такова много е яко. Да, така че... Имаме и едни и същи кроп топове, такива плотничета обаче. Да, имаме и панталони едни и същи, въпреки че те не са ни в момента едни и същи. Да, ама как скачам това? Чокари. Да, и чокари. Чокари и ще изема и чейнове, така като прави да се чува. Искаш ли дънкови панталони, където са до тук и тук има такива багита. В смисъл такива широки багита. Ще видим, ама принципно не носа, ако говориш, защото не е тип мъжки, къде ще ги харесва. Да, които аз ги харесвам. Аз много ги харесвам. Аз или много са супер дълги, или ти си много висока, много ми харесва. Аз много обичам такива. И ако има и долу е муцка. И ако имам и чокари и чейнове, които си подходят... Чакай. Много са виждат.
И аз викам, че това са турбичките на Лея. Да, аз мисля, че си помислиш, че са турбичките на Лея, но не са. Та мисля, че това беше горе-долу от влога. Надявам се да ги е харесала. Изобщо не го очаквах това, защото аз си викам, сега просто ще излезем и не ще правим. Ама знам, че има тя и някаква изненада. Тя ми подари много неща. Това знаете ли колко е ценно за мен? Това не съм го сваляла. Това не съм го сваляла. Тези последните две неща, да. Там съм ги сваляла. В болницата ти направих един много хубав подарък. Да, който още мирише на тебе. Не, че беше хубав, ми просто Не беше много направен хубав. сам. И беше грозен. Не е вярно. Те бяха много подаръчни. Мирише много хубаво. Мирише много хубаво. Това, в който ми подари не тези. Това ми е, тъй като аз съм искрен фен и тя ми го подари тази гривна. Ми е направила сама, много е сладка. Буквално това в море не съм се сваляла. Нали само като слизам в водата. И да, и ще направя и влог, като им подарявам на всички, на другите ми приятели. Аз само искам да питам за този подарък, дето ще е вечерта, де факто не иска пак. Да. Дали той ще е за всички общо или за всеки по-отделно? За всеки по-отделно. Нали, няма да са много неща за всеки по-отделно. По едно нещо. Да. Ма просто, защото много неща ми направи тя. Буквално тя последния месец. Аз много обичам да правя такива неща. Направи си сам и дори да изглеждат като... Нали, аз се опитвам да изглеждат като все едно съм ги купила, но всъщност аз съм ги. Да, обаче изглежда много добре. Между другото много добре изглежда. Аз това ананас си го купих, защото просто го видях. Същото мамичка, ама съм го изхвърлила, Да. защото на нищо. И си викам, тя има много чанти. И тя в чантите винаги си носи гланц. В смисъл, буквално и в тази чанта сигурно си в момента гланц. И на мен... Да. Ето този. Да. И тя буквално винаги във всяка чанта. И си викам, брат, да й подхожда на чантата. Знам, че... Да, тя си носи винаги някакво такова, малко такова да си има. И аз за това мислих да й взема това. Иначе имаше и много такива деца, хора от китайския. Хората бяха... Това беше плюс още един гланц, който беше матов. Ама тя не е, че матови не ползва, тя ползва по-такива брокатни, розово... Не балсами, и аз затова изех балсам, защото другото беше хора разплотващо. Направо беше ужасно. Ще я тагна в видеото да я последвате. И другите ми приятели, които имат профил в YouTube и качват. Така, чао и до нови срещи. Ще направя пак клип, вечерта, когато подаряваме на другите подаръците. И вие още не знаете, така че пишете долу в коментарите според вас какво е и тя не знае. Така че пишете долу в коментарите какво ще е. Чао!